Stoink. Ajde. Job će se vratiti. Ne mi se brkati. Kako to ajde zajedno da. Sam odstite, da? Malo kako to si pijemo YouTube. Da. Da dođem je tu kada je tu care hodi sam. Cak. I stoink. Teleskop, eca. O, ще се погледнете към моя офис. Stoink. Да, може се наблюдаваме. Оп, изгасна цялата сграда. Спре тока. Айде. Човека, стои и гледам само една врата как си отворена. What the fuck? Падат господа с камази, гледай какво става с камази. О, пак почка да падат. О, чакай, не, не, не. Аз слизам. А, браво, паркира. Ой! Ой! Дами и господа, здравейте и добре дошли в този епизод на GTA 5. С мен днес е Никче 1 и се намираме в кое? В Събрето! Север, колица, Събре! В Събрето сме, тежката Събре! Вижте, има тежка штуинкня, да покажем интериора, супер клас и кожен карбомит. Да, да, да. Легендарното Събре. Днес смятаме да направим нашата първа организация, не първа, а нашата първа единствена организация, с която, чрез която ще скамазим тежко, тежко, тежко. Събрето се пръсна, дай да разгледаме легендарното Събре, какво има тук. Легендарното Събре от всякъде е хромирано. Тежка моторовица, осмак, както си трябва. Осмак, стабилен осмак. Стабилен осмак, вътре има roll cage, не аз всичко. Тежковица. Едно е изключително... Отзад гледай какво става. Тежко къстъм Събре. Да, да, да. Това тук е по принцип моята кола, обаче някой ми е струшил прозорците. Лоши съседи. Аз мисля, че Ники, че скоро време трябва да се преместим. Така нещо, нашите съседи почнаха да ни правят проблеми, да ни чупят прозорци, да ни пукат гумите. Да бе, направо прекалято. Трябва да се отеглим някъде в някоя луксозна вила. Но преди това, нека отидем и да създадем нашите първи организации за скамаз. Айде. Ми време е според мен, господин скамаз, да си направим една организация. Йоп, време е за целта. Цъкваме с телефона, отиваме на интерната и цъкаме Dynasty 8 Executive. Айде. Штоинг! Enter сайтня и да си изберем локация. О, между другото, вижте тук се вижда целият мап. Nice. Много як мап, човек. И има някакъв офиса. Дай ги разгледам всичките. Тук имаме Ломбанк Уест. На цена от 2 милиона 325 хиляди. О, Мейзбанк Уест. Това е точно до апартаментите ми. О, Мейзбанк Нята. Йоп. Това между другото, да, точно до апартаментите ни. Май на същата улица. Нещо. Аркадиус бизнес център също изглежда много добре. О, аз си избрах вече. Моето е Аркадиус бизнес център. Айде, а, да, Аркадиус бизнес център е супер, обаче аз ще взема Мейс Банк Тауър, защото обичам си взема скъпо. Да, между другото, Мейс Банк Нята е яка. Окей, цъкаме Buy Now. Ооо, човек! Декорня, може да си правим различни декори. Това е next level. Добре, дай да разгледаме всичките. Екзекутив контраста е уникален. Последователно. Това е Executive Rich, Executive Cool, Executive Contrast. О, Executive Contrast е много яко наистина. Много добра. Old Spice Warm. С килимчетата. О, човек. Килимчетата са нещо, което ще го продаде. Това изглежда много яко. Класикъл също. Избрах си аз. Аз съм Power Broker Eyes. Просто няма по-добро за мен. О, да, човек, това е много яко също. Holy shtoinks. Добре, да разгледаме останалите. Аз мисля, че се избрах. Моето ще... И пак е най-скъпото. Old Spice Classical, мисля, че. Old Spice Classical. И Old Spice Vintage. Уй, много добре. Със зеленото е много стабилно. Добре, избираме си секретарка. Избираме си Organization Name. Окей, аз се избрах, така. Цъкаме на персонал, окей, избираме си секретарка, естествено, защото трябва да е секретарка. И Organization Name. Аз вече имам идея как ще се казва моята организация. Не, ми аз си избрах също. Лескамас. Лескамас. Да. Аз съм Ел Събрето. С фонд 5. Я да видим фондовиците. О, имам много яки фондовици между другото.
О, не, Свонти 11. О, може да изберем и цвят. Ооо, найс. Много найс е, индийд. Фонт 11 е яко, фонт 12 е и генгста. Окей, аз съм да, с фонт 13. 13-ката. Ууу, 13-ката също много добра. Обаче аз ще остана 11-ката. It looks clean, man. Много добре. Много добре, браво, браво. Много добре. Добре, дай да цъкаме се на следващата опция, която е Gunwalker. Имаме какво имаме задължително. Тук? Obviously, 520 хилки. Какво са тебе, човек? Няма проблем. Сейфня. О, естествено, човек. Естествено сейфнята е. И добре. Accommodation. И accommodation да има, е. Естествено. Трябва да се мога да си почива, човек. Трябва да може естествено. И моето възлиза на 4 милиона 22 хиляди и 500 долара. Моето е на 5 милиона 650 хилки. Окей. Искам азия, човек. Добре, дарай и купуваме направо. Сакаме тук ще тоинг. И бай. Айде. 402 хиляди. Аз избявах. Мястата прави гараж си купа, освен. Гараж? What? Къде? Ми излезе ми след като го купих, като ми излезе пърча Successful, ми дава да си купя гараж. What? Бай, бай, гараж. Влизаш си на твоя офис, цъкаш си го където ти е. А, има гараж. Ууу, айде бако. Купуваме. Аз купувам даже втори етаж вече. Купуваме. Даже втори етаж ще направя с различен интериор. Да е по-скамазно. Ой, къстъм аутошоп. Айде. О, може да прави. Може да се прави къстъм интериор, наистина. Вау! Да, да, да. Найс, човек, това е много яко. Добре. Аре, аз съм вече на третия етаж. Пълно третия етаж. Що енговица пълна, тук ще останем без пари, аз ти казвам. Да, да, тук фалирахме тежко. Тук тежко фалирахме. Нещо, поне имаме организация, може да правим скамази, за да си избием парите. Да. Добре, че. Да, да, да. Добре, имам 3 етажа и къстъм аутошоп. Виж на къстъм аутошопа долу от това с джобче за евра в ляло опциката. О, имаме... Ууу, и къстъм такива скамази. И светлинки. Е, сега ще погледна. Чил съм, много съм разколебан дали си сложи джобче за евра в пода или... Джобче за евра, ало аз слагам джобче за евра. И аз с джобче за евра. Еми 6 милиона, 60 коли ако искаш. Какво 60 коли? What? Да. Мам, много яки подове, аз ще ги разгледам всичките. Има и вода, има и... О, човекс. Да. Има и облаци. Има и сгради. Damn, boy. Ай, без искам си затворих. Са пак от начало трябва да ги правя неща. Тъй като стане... Джобче за евра, има и едно шарено, което също е много яко. Всичките работи са супер. Стабилейшн. А сега, аз не мога да го намеря. Ето, ето го гара. Bye, friend. Айде, видях го. Купуваме още 5 милиона. Айде, обедняхме, човекс. Тежко. Тежко, бедни станахме. Тежко обедняхме, тежко, тежко. Скамазията е пълна. Йоп. Организация се прави веднъж, трябва да направим както трябва. Да, да, да. Това трябва да си просто супер класи, иначе не става. Да, да, да. Не си ли супер класи? Си от underground, да. Опа! Как ще се качи с... Събрето. Нищо, сега ще минем през новите гаражи, таман да ги изпробваме. А, така. Добре, купувам третия етаж. Найс. Но макив, между другото, това Ferrari FF. Къстъм аутошоп ще го направя с... С джобче за евра ли си го направите? Да, с джобче за евра, естествено. Да, с джобче за евра. Трябва има. Добре. Пък това май може да си го променя по всяко време, така че... Купувам... Интересно и скамазно. Ще се коли, ако искаш. Майко, 10 милиона си харчих, току що е 12. Колят ме, бесят ме. 11 милиона, човек. Айде. Влачат ме, бесят ме. Айде да отидем да ги разгледаме с камазиите. Айде, чак само прибера събрето, че е много бавничка. Да изкараме нещо по-бързичко. Много добре. Господин Скамаз, ми ще се оборудвахме с много тежки офиси. Определено, господин Скамаз. Аз даже и аз ми се направя същата скамазия. Штоинк! Човекс. Айде отидем да разгледаме нашите нови офиси. Нека приличат те. Не, първо какво скамазия сме направили. Първо твоя. Айде първо твоя след тебе. Айде. Да отидем да разгледаме моя офис. Штоинк. Тая количка между другото се управлява супер странно, която си избрах току-що.
Не съм я виждал тази твоята количка. Да. И е между другото супер скъпа. Не знам защо е толкова скъпа. Върно. Да, мисля, че беше 1,750,000. Уху. Много бе. Наистина е доста. И не се управлява чак толкова добре за това, което е. Ма пък е бърза, честно казвам. Забеляза ли в, на минимапа, че има някакво кръгче около нас вече? Да, да, да. Имаме си кръгчета. Тежки випове. Йоп. Че откъде трябва минимум от тук? Ой, ой, ой. Да се забиш. Стана скъмази, айде. Вережнят. Ой, тук е моя... моя това става много як звук между... издава много як звук между другото. О, виж. Да. Те тук се влиза в моя офис. О, човек! Скамазня. Трябва да покалиш, май. Да, да, да. Сега ще поканя. Чакам, чакам. Много хубав синчат си избрал. Да, благодаря ти. Мене много ме радва. Че малко, как да те поканя? Мисля, че трябва сме от една организация. What? Така ли? Аха, чакай. Влизам с теб. Ай, влизам с теб. Да. Байтна ме. Айде, щоинг! Лескамас! Лескамас! Найс! Супер! О, запиване! О, човек! Тъжка пиня! О, много хубав дизайн! Е, много е луксозно! Найс! О, с карта на скамаза! Джобче за евра! Джобче за евра, бако! Where you can freshen up, take a quick nap, or change for a meeting. Не, това е. Nice. Много яко. Много скамазно, човек. Nice. Ето ги! Дай да разгледаме сега всичко на спокойствие. Тежки скамази. О, човекс. Уу, виж тези диванчета тук, ле-ле-ле-ле-ле-ле, скамазията е пълна. Я да видим първо в дясно ли звих? О, диванчета са много найс. Найс е ви. Но макия в самия декор на стените. Отка си има и... Компютър Нейшън и... Тук снимаме клиповици. Да. Я, тук няма натам. Картата е много сцепена. Картата е сцепена от всякъде, ле-ле-ле. Може да седнем тук. Дай да седнем да разгледаме. Айде. Штоинг? Штоинг? Дръпвам си столчето. Ой, това ще е нашия офис, бако. Да. Е така. Найс. Може да се променим. Самия дирекшън. Я се обърнах към тебе. Много яко. Добре. Как промени? Това да тропаш по маска? Не знам, ще мога да направи. Съсей с дим, мисля, че. О, килимчета и те са много степени. От нея дебелите килими, човек, дед ги... Не само посмехите в офиса. Да. О, виж така. Кончи, виньо. Така, виньо, подай виньо. Да се почерпим по едно виньо за нови офис. Айде. И тук виж, целият град се вижда. О, гледката е невероятна, човек. Много сцепена. Виждаш се твой офис от среща. А, да. Ще се виждаме. Ще си махаме. Да. Я да ръсвам виньо. Удари едно виньо. Се почерпим. Така. Штоинк. Може се рамена навсякъде, това е яко. Няма тук бонговица за готио. Не за готио, ако долу на готио сме предвидели. Да. Лампите също много кеф. Много яко всичко. Телевизионята. Да. Спис четворка отдолу. Трябва да седем и така на диванчето се зяпаме. Много яко. О, човек, гледай. Мене барчето е на ниво. Супер. Тежко си заредил? Да, определено. Отмощата е има телескопец, всичко. Ярваме сега. Десетна е тук на стола. Като... едно истинско CEO. Штоинг, да. Огромния футел, човек. Виж, едва му го местя. Ярваме какво има ето тук. Ти от телескопията мога да ме наблюдаваш. Ооо, човекс. Special cargo, special vehicle work. Тук са разни, различните работи. Я виж тук какво става. Ставам. Забележи тук едно готово. Я да видим какво има тук. Айде му книбе. Интернорният. Тая не спира да ми говори. О, човек. Тук е яко. Тук е яко, бако. Едем са тук. Огледалата са криви, човек, виж.
Да. Искам аз. Тук може да си полегнеш, си измориш. Да, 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 определено. Тук имаш джобче за евра. Джобче за евра. И къде са ни оръжията? Оп, от тук имаш баничка, ако искаш. Я. Баня. Тема вече. Найс. Добре, да продължим направо, видим какво има. Човек може да се живее направо вече, човек. Леле. Това да говори. Сега на другата страна, тук бяхме ли? Бяхме пети диванчета. Да, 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 обиколихме. Тук има кухничка. Супер. Има зелен сок. Ако се наскамазиш тежко, ако се насмучиш. Да, ако става. Скамазариона гранде. Да, да, да. Между другото, как си отварям тук сейфа и другото за оръжие? Да. О, ето! Може да си отворя сейф. Я. Yeah. Ето. Штоинг! Yeah. Айде! Джобче за евра! Джобче за евра, ето го! Скамази от всякъде. А къде ти е това другото с оръжията? Мисля, че е тука. Да, ето го. Я. Yeah. Се оттегли назад. Штоинг! Колко евра? Не мога. Айде! Ето го. Тежковица. Как взимаш ти оръжия? О, виж. Като го отворя ми дава да си използвам всички работи така. Melee weapon и всичко. Найс. Nice. Супер. Много луксозно. Много скамазно. Това е майкато. Дай, ако искаш да ти видим и гаражите и после отидем към мене. Да. Дай да разгледаме гаражите. Тоест да отваме, че трябва да дойдем тук в асансьоровицата. И лескамаз много макиев там. Да, лескамаз много яко зарежи. Дай първо да разгледаме къстъм ауто шоповицата. Добре, къде да цъкна? А, виж, може... Мисля, че ще дойдеш с мен. А, добре. Ми не съм слезен още. Сега ще видим. Това влизам в асансьоровицата. Добре. Ще те оценя, тук ще отида при джобчето за евро. А, ето слезнах с теб, да. А, ето го, човек, джобче за евро. Да. Тежковица. Я съм със. Оп. Ето я. Пак ли тази, знаеш, се обяснява? Та се друга. А. Тая за тезка мази. Джобче за евра, човек, има диванчета и тук сядаш. Колата е пред тебе и обясняваш. Те, искам той. Искаме тея джантовици. Сядаш си и те ги правят пред тебе. Да. Искам мази от всякъде. Много яко, човек, много сцепено. Да разгледаме различните гаражи, мисля, че... Аха, такова десансьора се отива към тях. Айде, гараж едно. Те гаражи постепенно ще ги пълним с коли, които ще правим. Много найс. Много найс, човек. Тук не съм си променял буквите, обаче мога да го променим после. Ще си ги промениш, няма страшно. Да. И това мисля, че е на три нива. Не знам, а после колко имаш нива е? Диванче. И диванче и всичко. После имаш... О, ти не си ги променял интериорите вътре. Втория етаж. В интересна истината аз си промених интериорите, но... На този... Гараж мисля, че му промених само осветителните тела. Вижте скамази така високите. Те... Тиквички, човек, дед висят от тавана. Да. Скамазени. Много красиви, много арт е направено. Много ми харесва. Супер. Ми лайки. 60 коли мога да събереш тук. 60 коли, човек, е това е. Добре, дай да слезем тук додолу. И да пристъпим към следващия гараж, който би трябвало да е с различен интериор. Гараж 2. Към следващия гараж? Да. Аз всичкото е само един. Да, това е само един, мисля, че. Мале. Смяте, наистина 60 коли. Ето го така следващия. О, то е много добре. То е добър, наистина, да. Това май не е луксозното. Май не е луксозната опция. Да, супер. Найс. Добре, нагоре е същото нещо, така че нека пристъпим към гараж 3. Давай, и е каква скамазия има ето тук. 60 колички, бат. 60 колички. Значи ти имаш равно 9 етажа. Да, гараж. Нещо от сорта. Да, майко ми, 9 етажа гараж. Така посред има асансьоровица, къде да ги дига нагоре надолу. Това дървото също е много яко. Това дървото наистина е яко. Но другото е сякаш по-яко за шоукейс. О, да. По-осветен. Да, това с мрамора. С мрамора е по-яко. Да. Така има различни осветителни тела. Вижте, е висът. Да. Много яко. Много яко. Леле. Дървенето наистина е много интересно. О, много виж, е нагоре пода е различен. Тук е бял пода, долу беше дървен под. Тук е пък... Някакъв оранжевичък. Да. Скамазия от всякъде. Много съм доволен, човек.
Ще избера един дизайн и за трите гаража. Най-вероятно. Не, не може да ги оставя различни за различните типове коли. Да. Добре. Ех е, платих $1700 daily property. С $1700 за daily, човек. Штоенговица. Е, това е то, данъка. Безмилостен. Да. Две неща в живота не могат да се избегнат. Смъртта и данъците. Айде. Аз ти предам да отидем и да разгледаме твоя офис. Какво ще кажеш? О, време. Штоинг! Паркирани си ни колиците. Тук ме мисля, че няма да ни трябва. Аз съм отсъщ. О, ти си отсреща, ти си съсед. Свикам шия, да. Ето е Мейз банковицата. Да се поспредзе разходим. Малко кардио е така. Да има. Да видите просто колко сме близко. Не ми се бърка. Ти я приспа, човек. Много тежко приспана. Взех нещо от нея, лад. Някакво оръжие май. Май взех нож, лад, нещо из трака. Е, тук някъде трябва да е в ходовицата. Чакай, къде се влиза? Май нагоре, не съм сигурен. Трябваше да вземем колита. Да, да видим. Май, тук е горе някъде. Да. Някъде отгоре. Е, пък ще трябва да си вземе колита в крайна сметка явно. Да, нещо да се поразходим. Дай тук едно кронче. Да изкатериме и това. Штоинг! Малко катерение. О, виж Мейз банк, колко е грамаден човек. Да, Мейз банковицата е огромна между другото. Спринт няма. Коя е моята сграда? Аха, ето я тук. Да, те са една срещу друга деца. Да. А тук е входа за гаража. Найс. Това е яко. Моят гараж така и не го видях между другото къде е. Да, значи тук се завиваме. Много виж, имам си тук персонална градинка. Да. Градинка. И ето колизна за офисната. Влизаме. Както има Trump Tower, това ще е Скамас Tower. Да, ей, Скамас Tower трябваше да го кръстим. Скамас Tower, човек, да. Interior Office. Чакай, аз трябва да ти звънна, мисля, че да, ти ме покани. Директно те... Поканейшън! Поканейшън. Виждаме. Ооо! Елсабрето. Елсабрето. Твоето е много футуристично. Радва. Да. О, тавана е много жесток. Но кефи, че се отразява в пода. Да. Това е плюс. О, маста е стеклена. С подсветка. О, джобче за евро. Джобче за евро. Найс. Here's where you'll access the SecuroServe special cargo network to take this operation to another level. Super. I'll tell you all about Суперска мазия. So that's it. Това сте нашите организации. Елсабрето и Елскамаз. Ласкамаз. Сансьоровицата. И то виж, не само една сансьоровица, 4 асансьора. Откъм между другото има нещо интересно. Да ви, какво? Някакви допълнителни врати имаше, на които не обратнахме внимание, обаче. Да видим сега офиса. О, бюрото ме радва. Много е футуристично, радва. Като е дизайн на самата стена. Малко като CPM в YouTube. Да. А тук ти е яките диванчета. Да, скъвазия. Масички, туй, онуи, добре. Туни. Е това, скритото осветление, тавана много добро. Скритото осветление, да. И как хвърля така леко синкава светлина на самата маса. Да. Найс. Много. Така лаптопчета, тука... всичко. Джобче за евра. Сяна ни е. Кухничка. Диванчета. Списаница, всичко, да. Кухничката. На ниво. Така. Иначе другите неща като че ли са същите. Да, мисля, че са почти идентични. Само някои... Да. Мръжите, които се различават. Да, о, банята. И самия лейаут на самите офиси е малко по-различен на места. Идем банята. О, да. Много найс. Синьо килимче, скамазийки. Я ВЦ-то. Оп, чакай. Да дойдем ето, където царя ходи сам. Штоинг! Да. Оп, чаче не може да затворя вратата от мене. Найс, скамазия. Добре. Супер офич. В туалетната има картина, която строя сигурно повече от апартамент на някой плебей в това лоби.
Да, между другото. Така има легло. С камазийка. Да, си видя джобчетата за евро. Я да дойда и аз. О, така интересно. Маш си някакви шторички с камазни. Ето ги. С бутонки. С камазиите. Спеш бутони и тук може да си използваме някакви оръжица. Йоп, йоп, йоп. Виждам пиштолес. И сега тук цикам джобче за евро. Джобче за евро. Я да видим. Цък. И штоинг. Джобче за евро. Айде. То няма място, матка. Направо препълнено. Аз направо се чудя, сега това като е препълнено, къде ще държим еврата, като направим няколко мисии и така с камази. Да бе, никаква идея. Няма от где. А тук мога да тъкаш от компютъра. От дек на дек. От дек на дек ще стане работа. Карго, марго, той е оно и спешъл, карго, добре. Аз ще погледна през телескопеца. О, ще се погледна и така моя офис. Штоинг. Да, може да се наблюдаваме. Оп, изгасна цялата сграда. Спре тока. Айде. О, виж човек, дай да гледаме изгрева. О, виж така от високо, кой е яко. Много добро. Жалко, че не са гигантски прозорци. Ама топа е преклено висока и не мога виждаш целия град. Да, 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 точно. Шторите ме кефат. Супер. Шторите са яки. Защото това е много як офис. Много яки офиси си направихме човек направо. Аз си продам отирам към гараж едно. Добре, давай. Ходим към гараж едно. Штоинг, взимаме асансьорнята. То ти продавам и ти ще дойде с мен направо. Да видим сега какво, как съм си обзавал с гаражниците. Ето го първия. Етаж. Ето го. Директно почваме с луксознята. Ти взел кръглите лампи. Найс, найс, найс. Да. Но ме кеф тия надписите там, където пише едно бе, примерно, металните. Да, обаче виж, самия под на втория и на третия етаж са малко по-различни. От твоя гараж, между другото, е доста по-висок. Това забелязах. Ууу, прозорците са сверски. Да, да, да. Огромните прозорци са next level, човек. Много добре. Но яка гледка се открива. Целият град. Да, супер. Виж и там мостнята. Да. Много яко. Направо, да, направо викам да отидем на втория етаж. Като видяхме го. На втория гараж. Скривите лампи добре стои, мисля, че не е лошо. Да, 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 интересно е. Харесва ми на мен. Диванчета ми, иванчетата, но и тук за шоукейс то бял пот ще е супер яко. Дъп. Гараж 2 отиваме. Да видим. Тук мисля, че е дървения вариант. Оле, това е дървения вариант, как си го подбрал? Уу. О, това е интересно. Да, това е дно. Това е доста светло, между другото, това ми харесва. И лампите на макев тия висящите огледалните лампи. О, да. И аз имам такива на един от моите гаражи. Мхм. Горният етаж пода. О, супер, супер. Найс. Nice. Доста изчистен, доста готин. И това може по-висок. Би е най-хубавия гараж, защото е най-изчистен и може да се фокусираш върху самите коли. Да насладиш на тяхната прелест. Мхм, мхм. Да видим тройчицата. Йоп. Мисля, че вариант 2 е най-хубавия. Аз може да си направя всичките като вариант 2 по-скоро. Дървената версия, както виждаме, е добре позната. Да, си избрал тези лампи, дървените да си вървят с дървената ламперия. Това е много красиво. Мхм, добре, добре. Много добър избор. Харесва ми. И гилетката, която се открива е просто next level. И забелязах, че се въртим около цялата сграда, т.е. виж, в момента гледаме към тази планина, ето там, към Боливуд. Боливуд, да. Премалко гледахме към плажа и заобщо найс, найс, найс. Харесваме много. Суперня. Суперня е от всякъде. Добре, а сега дай да погледнем твоето джобче за евро. Моето джобче за евро е също като твоето джобче за евро. Много чудих дали си сложа под с... непостъргачи, ама реших да е с... Да, имаше много интересни подове. Мене ми харесаха и те шарените. Изглеждаха много интересно. И с акулите беше яко. Да, също, също. Водния под. Но джобче за евро си... Джобчето за евро си е класика, човек. Тук това като горе свърши мястото за... Да, да, да. Определено. За тия... За джобче за евро, тук ще ги поним пода. Йоп, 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 точно така. Добре. И ти предлагам да видим на покрива какво има. Да, друг, нека погледнем какво има на покрива. Exit to roof. Отиваме на руфнята. Нали ще имаме хеликоптерейшн? Я да видим. И искам на мейс банк би трябва да...
Може да си поръчаме луксозен хеликоптер за 5000 долара. Премалка си рових настройките, открих нещо. А, има парашут, купих си парашут. Много красива врата. Да. Я видим. Ууу, кеф има гледката обаче. Човек, аз си гледам само една врата как си отворена. О, аз съм горе. What the fuck? Чакай, почва да се дублирам. Помощ! Никич, къде си, Влад? Трябва погледнеш това. Какво става тук, човек? Какво? Какви с тия хора? What? Чакай, чакай, че се прибрах нещо. Какво стана? Какво стана? What? Скъмъзня, човек. Ти що се дубликираш? Виж, какво стана? Клонираните. И ти смениха прическата. Помощ! Тук ми ще имаме хакерейшън. Да, определено има хакерейшън. Аз съм си с нормалната прическа, те тук са с зелени коси. Помощ! Падат господа скамази, гледай какво става на скамазняци. Тежки скамазняци падат. Знаеш кога аз ти предам да ми метнем една гранатка на моите клонинги. Айде, штоинг! И да бягаме. Ооо, ти ги приплесна. Тежко преплесна ти. Кво става, бе? Кво става, човек? Искаш ли да пробваме да се хвърлим от тук с парашути? Давай, давай. Аз да видя само дали имам парашут, да? Парашут. Трябва да го вземем и тук отдолу самия парашут. Аз го взех, да. Ой, аз нямам. Знаеш, нали се клонирам постоянно? Да. А знаеш как се ползва този парашут? Мисля, че с F. А, ето, тук има парашут. Еми, аз се хвърлям. Чакай, чакай. Ще хвърля с тебе. Хвърля ли се? Да. Ай, аз се мятам. Що ли? Ще има някакъв рейнбол такова. Ой. Чакай, ще хова кацат на някоя друга сграда. А пак почека да падат. О! Попадат твои хора. Каснах, човек, обаче се пребих по стълбите. Каста ли? Спънаха ме и тези скамази, човек, да падат постоянно на моите клонинги. Добре, аз мисля, че е време да мигрираме в друго лоби, защото това е непоносимо просто. Йоп, и ще видим след това, което паднах по газага и си ще тапиш. Штоинг! Оп, чакай, не, не, не. Аз слизам. А, браво, паркира. Ой! Ой! Не мога да стана. О, мъге! Приплесна. Какво се случи, бе, човек? What? А, на яхтата си окей. Съжалявам, без да искам. Така ето, духа вятър, вее дъжд. Ми става скамазия тежка. Та, направихме си тежки организации. И сме готови за скамаз като цяло. Но в момента разпускаме на... Ел скамаз. Тежката яхта. В нейното джакузи, докато вали дъжд. И това между другото е едно от най-приятните неща. Нали така, Никич? Да. Особено когато сме си направили организация и милионите са ни в кърпа вързани. И в джобчето за евра е пълно. В джобчето за евра е пълно и всичко е на 6. Да, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на GTA 5. Ако той ви е харесал, знаете какво направите, преплеснете този лайк бутон. Също така не забравяйте да се абонирате. Направете едно джобче за абонамейшън. Джобче за скамаз, джобче за сабскрип, джобче за лайк. И за вас ще се ви следващия път. Чао! Чао!